5-7V, 5-7C. Аз нямам злато, нито пък сребро, но имам право да бъда твой. Твой кръст, Исусе, е моя радост, защото винаги аз съм твой. Аз съм самичък и не почет. Amen.
Nasniamy my. Popić kto nie może na dalece poleki, jak za fore na zwoklekę drogi dni. No Jezus prezent zostanę i dali mi swoboda, za domowę swobodną dalecia. Tak popić kto aż ty peje, i zawsze letia, aleluja, cię w serce to mile znam. I na zliczki teraz każę, a ja bez drugowca, jak rozlazła obręka. Jak idę oko wam na zbrodzki teraz satana, i nie może na swobodno dalecia. No Jezus, kto spasitel oko Boże nie widział, swoja tarka nad mene toj prostrzał. Kad to pićka szczepeja i za strach szteletia, aleluja, ja cię w serce to miłe znam, i na wstyczki teraz każę, ta ja bez lubów ta, jak rozwoza odryka. Ako z troski si okorzem prawdę chlebę na Chrysta, tam spasitela te czeka z prostota. Umoreni si odczajem pogledni na Gołgota, od ljubowza te ponese i smarta. Tam to ptička szczepeja i za strachu szteletia, aleluja, cię w serce to miłe znam, i na wstyczki teraz każę, ta ja bez lubowka, jak rozbrzła odręka. Te 4-6, wielki Boże. Boże, idę tam w swe głowy, mi od Twoja prawda. Obacę wieram Twoje pekorenia, co z mądrą zupra wbrałaś wsiako dam. To raz pastorki zwykła, Boże mój, wielik si ty, wielik si ty. To raz pastorki zwykła, Boże mój, wielik si ty, wielik si ty. Są piękna podlegam prosto rozwezden, bezbrojny te świeciaści świetyla. Idę nie widzę skląd flaczne wesen, rozliwasz wredom czudna świetlina. Come on.
Починава на върховните власти, защото няма власт, която да не е от Бога. И каквито власти има, те са от Бога наредени. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба. А ония, които се противят, ще навлекат върху си осъждане. Защото началниците не са страшни за добрите дела, а за лошите. Искаш ли пък да се не боиш от властта, прави добро и ще получиш похвала от нея. Защото началникът е Божий служител теб за добро. Ако пък правиш зло, бой се, защото той не напразно носи меч. Той е Божий служител и от мащаба с гняв оломува, който прави зло. Затова трябва да се подчиняваме и то не само поради страх от неговия гняв, но и по съвет. Затова и данък плащате, защото те са Божии служители. И с това именно служение са постоянно заети. И тъй, отдавайте всекиму каквото сте длъжни, комуто данък данък, комуто берия берия, комуто страх страх, комуто чест чест. Не дължете никому нищо, освен взаимна любов, защото който люби други го, изпълнил е закона. Защото заповедите не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъже свидетелствай, чуждо не пожелавай и всяка друга заповед се съдържа в тая дума. Възлюби ближния си, както самия себе си. Любовта не прави зло на ближния и тъй. Любовта е изпълнение на закона. И така постъпвайте, понеже знаете времето и именно, че е настъпил часът да се събуди вече от сън. Защото сега е по-близо до нас спасението, нежели когато повярвахме. Нощта се превали и денят се приближи. Да отвърлим проче делата на мрака и да наденеме оръжието на светлината, като в ден да се държим благоприлично, без да се предаваме нито на срамни гущавки и пиянство, нито на сладострастие и разпъство, нито на раздор и завист. Но облечете се в Господа нашего Исуса Христа
и грижите за плата, не превръщайте в похоти. Амин. Амин. По същия въпрос говори апостол Петър, втората глава от първото му послание, покорявайте ли се на всяка земна власт, цара почитайте, началника уважавайте, всички почитайте, всички уважавайте, всеки му каквото трябва. Има неща, които трябва християните да се съобразяваме и да знаем, че такава е Божията воля. Тук ако няма Панчо да ви каже, а и уния, които са били в чужбина и са живяли в чужбина, Америка, по другите страни, не може да си представите какви огромни данъци плащат. Но всичко това е за доброто на цялата нация. За съжаление, България национален герой е, знаете ли кой? Андрешко. Андрешко, който не плаща данъци. Елин Пелин го прави национален герой, закарва мирника в една кал там, изпрега конете и бега, за да не може народа да плаща данъци. Е, не може. Тук пише, че трябва да си плащаме данъци. Трябва. И да се покоряваме на всяка върховна власт. Ние сме една нация, която не си уважава началниците. Ние едва ли има цар или управник, който да не сме го оклеветили или оплювали. Кой ще да е? Дали е комунист, дали е демократ, какъв ще да е? Няма такъв. А това не е угодно на Бога. Това не е угодно на Бога, защото зад всяка такава власт стои ангел, архангел, княз на България. България има един княз, който стои пред Бога. И този княз се моли за Бога, за България. И когато ние хулиме президента или царя, хулиме тая власт. Ама той прави работи, които не трябва да ги прави. Той ще си отговаря в съдния ден. Непременно ще си отговаря. Ние обаче трябва да се молиме за нашите управници, което не го правим, нали? Молиме се така, между другото. Нали, благослови ги, помилвай ги, Господи. Ти знаеш, че те лъжат и крадат, ама помилвай ги, въпреки това. А трябва да се покоряваме. Трябва да се покоряваме на властите, на милицията. Но, какво да правим, като и милицията се е забъркала с бандитите, с наркотрафиканти, с не знам какви. И въпреки това, трябва да отдаваме почет на пагона. Когато сме били войници, тук повечето сме служили, вече не ходят войници, но когато срещнах някой офицер, не го питам, дали е честен, дали е бандит, дали е крадец, дали е разбойник, отдава му чест на пагон. И ако не мога да дадеш чест, той може да извика тия какви беха там, дето проверяваха, обикаляха по улиците, а те арестуват и получаваш наказание. И ние сме задължени да отдаваме чест на пагон. Трябва да отдаваме чест на пагона на свещениците и на пастирите. А какво да даваш чест на пастир, който го стои, че говори лъжи там? Нали говори лъжи? Говори неща, които не са верни. Оскърбява безчести майката на Исус и говори глупости. И въпреки това, тук каза, че трябва да го почитаме, защото е пастир, защото е владика, защото е епископ, защото е, нали, трябва да му казваме там на владиците, Ваше преосвещенство, на патриарха, Ваше светейшество. А ако това Ваше светейшество е било агент на КГБ и на държавна сигурност, не знам как ще се получи, но това е отстъпление. Ние с Димчо сме свидетели на един полковник от НСО, защото сега генерала на НСО казва, че те са абсолютно без
безпогрешни и те не може да сгрешат, те от НСО. Нали? И той казва, отиваме в Бачко си я манастир. И игумена ни посреща. Отиваме с Горбачов и Лариса. Аз съм задължен да пазя Лариса. Посреща ни игумена на Бачковския манастир и аз му целувам ръка. Полковник Илиев целува ръка на... И той му казва, Чадо, и аз съм от същите служби, само че съм малко по-голем чин от теб. Ти си майор, а аз съм полковник. Генерал Карак е бил тогава. Генерал Карак, нареди, ти да оставиш Лариса на мен, аз ще ме пазя. А ти пази еди кой си. И аз вика, изтърпваме, ах, му целувам ръка, той ми бил началник. И ние си смахме с Димчо, вика, аре бе, правиш на къв се правиш. И той се качи на гардероба, свали снимките и ни показа това, което ни говори, че е така. Ни показа снимките, къде е бил, какво е, с Луканов, с Тодоришко, се знам кой. Е така? И така. Аз си мисля. И въпреки това, трябва да им даваме уважение. Полковник, майор, какъв ще да е, и така нататък, господин майор, господин полковник, но ако той изкривява, ако той изопачава правдата и законите, той непременно ще бъде наказан, защото му е дадена власт да пази и кои, показва там апостол Петър. Дадена е власт на началника, на полицая, да пази добротворците и да наказва злосторните. Но ако този началник наказва добротворците, а пази разбойниците и престъпниците, естествено е, че той съответно ще си получи и наказание. Може тук да се измъкне на тая земя, но при Бога няма измъкване. Там не може да се измъкне и затова ние напоследък в събота си срещнахме с един съдия, Алексей. Той е започнал да чете книгата ми Големите заблуди и стигнал до не знам коя страница там, която нали, заглавието е съди и адвокат и не изцерявам. Съди и адвокат и аз не изцерявам. И там съм описал един случай, който е описан също в църковен вестник от 70-та година, ако не се лъжа, за сестра София Богоева. Нейния син беше главен архитект на София. Богоев се казваше. Тя се беше разболяла от рак, закарали са я в Априлския манастир. Тя е поискала да се помоли там, в Априлския манастир, и тогава да я оперират. Професорът се е съгласил, сина я е качил на колата, закарала я в Априлския манастир. И когато са й отворени там ръката на свети Иван Рилски, и тя се е помолила и извикала в църквата, и царена съм. Обаче там служителът, който е бил нали, свещеника, и казал, млъко е бе, намира се Божия храм, който се развикал тук. Ама аз съм изцерена, бе, какво си изцерена? И след службата, тя отива при него и му казва, аз идвам от болницата, ето ми документите, ще ме оперират. Той се качва с нея на колата, идва в болницата, проверява документите, професорите се чудат и викат, къде отиде рака, ние трябваше да го режеме сега, рака го няма. Нейното свидетелство е записано в летописа на Рилския манастир. Мисля, че беше 115 страница. Летописа. И когато тя ми разказва каква е нейната история, искам, нали,
да знаете, че те имат власт. Алексей като съдя е имал власт, като адвокат има власт, но сега като оплашил се и напуска работа. Каква е историята на София Богоева? Нейна баща е бил съдя. И като идва комунизъм на власт, осъжда няколко души невинни хора на смърт. Присъдата е изпълнена. Но той се връща от съда и казва на жена си, Катина. Катина, аз осъдих невинни хора на смърт. Точно на Великден аз ще умра. Затова ети пари, вземи хубави платове, имала 12 деца. На всичките деца да облечеш, да ги облечеш хубави дрехи на Великден и още толкова пари ти давам да вземеш черен креп. Аз не разбирам кой е креп, но съм го запомнил. Да облечеш децата в черен креп на втория ден на Великден, защото на втория ден на Великден аз ще умра. А тогава е затворен. 3 дена никой не работи, ти няма откъде да вземеш черен плат. И тя го слуша, прави всичко това. Децата на Великден отиват на Мартелешките, вие не знам дали по-старите тук на Заимов, цялата тая градина на Заимов беше върталешки. Нали, такива с синджирчета, нали, вържеме се тук и се въртиме около въртът ни. Момчетата летат да ванат някои момиче, те бегат, кракат. Е, тия върталешки тогава са съществували. И аз ги помня като дете, аз съм бил около 9 септември, съм бил на 10-12 години. Отиват на Мартелешките, радват се, ядат, веселят се, козунаци, дали, червени яйца. Но те са били християнско семейство с много строга такава традиция. Казвам, преди храна се молехме, след храна винаги ставахме и справяхме се. Господи, благодарим ти, че ни нахрани със земните си блага, не ни лишава от небесното ти царство. И той е добър християнин, съдя, осъжда по заповед на партията хора за смърт. И присъдата е изпълнена. И на втория ден на Великден София Богоева е била на 6 години и се е скрила, тя ми е казала, са имали и ние, аз имам на село такава закачалка, кръгла. Ето я, ето я там. Нали ми? Да. И тя от всекъде е с дрехи. И тя се е скрила вътре в дрехи. И е чула, когато баща й и каза, аз сега се изкъпвам, измивам се, избърсвам се, с новите дрехи се обличам, легам и след и много скоро ще си премина. София избягала и отишла навънка да играе, но когато се връща, е чула, 6 годишна била, е чула, когато баща е казал, Катина, много ти благодаря, ти отгледа и възпита 12 деца, ти ги възпита, ти ги роди без акушерка, ти ги лекуваше, ти ги възпита тия деца, ти ги обличаше, ти ги хранеше. 33 години семейен живот. Не си ми противоречила, не си се опълчила нещо против мен. Много съм благодарен, но сега моля те, освободи ме, защото гостите дойдоха да ме взимат. И тя го чува това на 6 години. Тя се разплаква, вижда детето си, грабва го, бега в другата стая и следващия миг почва да пищи, баща и си е завинал. И погребават го. На първата година, след неговата смърт, умира най-големия им син. На втората, второто дете. На третата, трето дете. И тя плаче. И този
Как? Степан, какъв е бил? Вен Стефан. А? Венцислав Стефан. А, като длъжност. Степан, той е детето бил екзарх, не ли екзарх ми към? Екзарх, да. Екзарх Степан. Той е след възстановяването на самостоятелната българска църква, става екзарх. Тогава става екзарх. Да. И тя го пита, защо ми мира децата? Господ е обикнал градината ти и събира цветята. Умират 11 деца, включително едно дете, което е едно момченце, което е било усиновено от българи, които живеят в Тирана, в Албания. И то умира там. И тя пита, защо само аз оживях и само аз останах? Не знам. Не знам, но е възможно той да осъдил 12 души на смърт. Той и 11 деца, кръвта вика за отмъщение. И възможното е, по-вероятното е това, че ти си отишла в Рилския манастир и си се помолила Бог да ти прости греховете, да ти очисти наследствено обременено. Помолили са свещениците и Господ ти е подарил живота. Ако тия 12 деца беха се покаяли по същия начин, беха се отрекли от наследственото обременено, Бог можеше да запази живота. Можеше да запази живота. И сега Алексей му чете това и пърля книгата и вика, това не е вярно. А това е действителен случай. Аз съм го чул от устата на София Богоева. Има го в 5 страници в църковен вестник. 70-та година, само че не помня кое место. В 5 страници е описана цялата тази история. Но с много съкръщения. Със съкръщението, че той не е осъдил невинни хора на смърт. Със съкръщенията, че нали, той казал, нали, аз извърших това и това и ще умра. И така, той е съдя, дадена му е власт, но като му е дадена власт, не му е дадена власт да съди невинни хора. Затова Господ негодува срещу съдиите. Вие, които осъждате невинни и оправдавате виновни, вие, които осъждате невинни и оправдавате виновни. И от тук трябва да знаят всички, информатори, доносници, предатели, защото те си мислят, еми ние сме се покаяли. Вие сте се покаяли, но забрави кога, къде го служих това. Нали ви четах в събота един благочестив християнин се жени за една девица и неговия род след 150 години. Какво представлява неговия род? И един нечестивец се жени за една проститутка и показва какво следва от това семейство. Какво следва? Когато Господ казва и дава тия закони, Той ги дава, защото знае какво казва. Това е за нас, за потомството. Нали? И всичко това идва, защото народа си казва, Бог е милостив. Ето, слушаме постоянно проповед. Не се притеснявайте. Той Алексей казва, дойде у нас и казва, ма чакай бе, Исус е обрал за греховете на целия свят. И казва, и нашите бъдещи грехове са простени. Абе как ще са ти бъдещите грехове простени, бе утре мога да похули Святия Дух и бе отиваш. Отиваш тя на огни, ако не се покажеш, прочети там последната глава от Откровението. Вън ще бъдат лудници, преведай кръци, разбойници, лъжци. Ори, които магиосници, там, ако не се покаят. Ако се покаят и се върнат, това е задачата на идването на Господ Исус Христос. И така ние трябва да се покоряваме на властите и да плащаме мито, берия, каквито задължения, глоби, много от тия, които са глобени по пътищата, с месеци не си плащат го. И после като им се натрупат с лихвите, и Тимчо ще ми каже. Той има един познат, който е викал, я не има да платим.
Ja nema da platim. Tamo će, to je parno, to znači nema. A? To je znači nema si plašta parno, to je biti to ono. Nema da si plašta, niko nema da plašta, ni parno, ni, ni posle. Ni trebi, ni parno. Ni parno. I ko stana? Inaka 8 години и си продаве имуществото, да мога да си плати парното и тръбите с задната... Продаде си таксито и си плати да. И парното и всичко. Всичко. Защо? Защото вика, я нема да плати. Ема ето го, ето го Андреш. Ето го Андреш. Изпълнител дойде и... Мали трябва да национален герой. Сега, Елин Пелин има град на негово име. Негово е това произведение. Нема да платим. Нема да платим. Ами ако искате, плащайте. Само че ще плащате после. Отдавайте всеки му каквото сте длъжни. Комуто данък, данък, комуто берия, берия, комуто страх, страх, комуто чест, чест. Не дължете никому нищо, освен взаимна любов. Защото който люби другия, изпълнява закона. Ето, тук може да поговорим по въпроса на любовта. Много се говори за любовта, много знаем, цитираме 13 глава от 1 Коринтяните. Но, той, който обича, няма да наруши закон. Ако обичаме някого, няма да го ограбим, няма да го излъжим. Няма да го злепоставим, няма да го предадем. Два случая имам, за които братя от църквата, един аз знам, че е информатор, ме питат. Брат Петре, защо няма любов от църквите? Бе, няма любов, брат. Ама няма любов. Има теория, има приказки, има нали, велики работи, стават и чудеса по църквите, но не се обичаме ни други. Няма любов. И аз питам, имам един въпрос към теб. Кажи, ти вярваш ли, че има искрен християнин на тая планета, който много да обича Юда Симеонов Искариот? Той си завъртя кръгом и си влезна в църква. Защо избяга? Защо бягаш? Защо бягаш? Защото знаеш за какво става въпрос. Каква любов търсиш, когато ти си ме предал? Аз знам, че той ме е предал. Дали, молил съм се за него, Бог го изцели и той отиде ме предаде. А сега на смъртен удар точка. То, какво е? На смъртен удар е. На смъртен удар. Ами, кажи му на сина му или на някой роднина, казахи. Спомни си какво си направил с Петър Велев. Той ти прощава. Обаче, аз като казвам прощавам им, нали, Оля ден казах и за това две, сестри. Едната беше ръководителка на женското събрание Бачо Киро, другата на Зъбче. И двете са говорили против мен, че аз съм маняк, че аз съм мошеник, аз съм шарлатанин, аз лъжа хората. Да не идват на Будина, там на Първа Евангелие. А тогава бяха и царени нас 100 души и всичките се записаха в една книга, книгата и чедна. И аз се моля, брат Игнат идва, той е бил на тия събрани и ми казва, така говори тая, така говори она. От сърце им прощавам, Господи прости им и сънувам сън. От небето слизат двама ангели с автомати, облечени в бели дрехи. Ми казва, ела при освободителя на духовните роби. И аз отивам при, те ме водят при освободителя на духовните роби. И той ми казва, ти им прощаваш, но аз няма да им проща. Защото те знаят какво говорят и знаят какво правят. Матея 5:23. Който нарече брат си безумен, без причина, виновен за генатолия. Нема Бог е любов, нема проблеми. Ей, Бог е любов. И какво са нас тия сестри? Аз не съм имал нищо против нито едната, нито друга. Даже много, много я уважах и тая ми се струваше на Зъбчето, много кротка, внимателна, но те са ги настроили. Разболяха се и двете от рак. Цяла България, в България има 500, не,
248 църкви. Всички 50-ни църкви се молиха за те. Молиха се и казаха в Швеция да се молят, в Америка, 50-ните, по цял свет се молиха за тия две жени. Аз чух, няма да им проста. И двете си преминат. Няма да им проста. Затова внимавайте какво говорите. Не го казвам аз, Исус го казва. Който да рече брат си безумен, а защо ме нарекоха безумен? Защото започнаха техните хора да идват на нашите събрания и да се молим за тях и да получават изцеление. Ма ние не им казвахме, останете тук, ние им казвахме, идете си по вашите църкви. Идваха от баптистката, от православната, от католическата църква идваха хора. Идваха и се молихме за тях. Защо сме ненормални? Защо сме бълняци? Защо сме мушени? И главният вербовчик Държавна сигурност вика за нас, вие сте мошеници и шарлатани. Откъде го научи той? Викам, ти познаваш ли? Знаете ли какво му зададох въпрос, той не мога да отговори. Има ли някъде на света безкорисно мошеничество? Какво искаш да кажеш? Ма нали ние сме мошеници и шарлатани, а ние се молиме безплатно, без пари, без... Какво е това мошеничество безкорисно? И защо би го казвам това? Съжалявам за тия жени, съжалявам, сестри в Господ, ръководителки на женските събрания. Ако беха доживяли до този момент, щеха да бъдат произведени пастирки. И затова това казвам за пастирките, да внимават какво говорят. Защото Господ не се церемони нито с пастири, нито с такива владици, нито с патриарси, нито с папи, нито с царе. Когато иска, издига. Когато иска, събара. Духва и той пада. Това е. Какъв ще да е? И затова ние сме длъжни да се покоряваме на всеки началство, в църквата и във власт. Но те, пак властите, да си имат едно ум, когато употребяват властта, която ми е дадена не така, както трябва. А ние не бива да дължим на никого нищо, освен взаимна любов. Съжалявам за тия две сестри и повтарям, Господи, ако това е било причината, аз съжалявам, моля ти се да им простиш, не им го зачитай за грях. Мен какво ме боли това, че някой казал, че съм шарлатан и мошеник. Аз като си имам връзката с Бога да говори целият свят, но Бог е праведният съдия, той не се е церемони. И така по-надолу обяснава апостола, че всички заповеди на закона се изпълняват с една дума и тя се казва любов към ближния. Обичаме ли ближния, всичко ще се нареди. И това е, че любовта не мисли за зло, не прави зло, а мисли да прави добро и върши добро. И трябва да си кажем, че любовта в църквите и в България не е това, което беше едно време. Аз ви го казвам, това го усещам. Аз благодаря на всички тия сестри и братя, когато по този пандемията, вируса, ми звънат долу на вратата и ми носят по две турби. Поп, леща, ядене, бе, чакай, бе, това е за цяла рота, бе, къде ми дошли, напълних кухнята с ядене. Това е за... Къде ми носите? Не, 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 ти... Не трябва да излизаш, ти сидиш тук, един след друг, Бог да ги благослови. Това е любов в действие. А не, мили братко, скъпи братко, аз много те обичам. Мили братко, мили братко. И Румен Николов ми каза, той едва вчера тук и говори против те. А ме нарича мили братко и скъпи братко. И отиде там и предава. И ме предава. Директора ми казва, директора на Зегов се казва,
Имате, имаш двама души работници при тебе. Двама души работници. И двамата са членове на партията. Всеки ден идва тука и те клеветят, че ти не работиш. И че ти не си гледаш работа. Аз слизам долу, проверявам ти и всички други работят, а те двамата са седнали там между струбите и пушат цигари и пилосот. Кажи какво да ги наказвам? Викам, те си наказани. Те са си наказани. Идват, вика и те клепат. И те не си дават сметка, че директора ще ми каже. Написали едно писмо от църквата в Само. Това Петър Велев за къв се мисли? Той иска тук да наложи, да ни наложат да си покриваме главите. Той не знам какво. Бог ще го накаже. Бог ще го... ще му махне дарбите. Бог ще го свали от тавона. И написали това писмо до Димитър Количев. Той го отваря, чете за това Петър Велев и ми дава писмото. И аз отивам само ако ви вика. Сега ще ви прочета едно писмо, вика, тук от вас, скъпи сестри, които ме нарича, скъпи брат Петре, мили брат Петре, а вижте какво сте написали. Вижте какво сте написали, им чета писмото. Викам, кой го писал? Кой? Кажете, станете и си кажете. Мълчат. Обаче аз ги знам кои са. И какво спечелиха? От тая клевета. А ние трябва да ги почитаме и да ги обичаме, въпреки клеветите. Да отговаряме на злото с добро. Миналия път говорихме, тогава ще бъдем синове и дъщери Божи. Само ако изпълняваме пета глава от Матея, и я повтаряме, повтаряме, за да може да я научим на Исус. От 39 стих. Пета глава, 39 стих. Или да речем от 38. Слушали сте, че бе казано око за око и зъб за зъб. Аз пък ви казвам да се не противите на злото, но ако някой ти удари плесница от дясната страна, обърни му и друга. И на той, който иска да се съди с тебе и да ти вземе ризата, дай му и горната дреха. И който те принуди да вървиш с него една миля, върви с него две. Тому, който ти проси, давай. И не се отвръщай от оногова, който ти иска назаем. Слушали сте, че бе казано, обичай ближния си и мрази врага си. Аз пък ви казвам, обичайте враговете си. Благославяйте ония, които ви проклинат. Добро правете на ония, които ви мразят. Молете се за ония, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашия Отец Небесен, защото Той поставя слънце, своето слънце да грее над лоши и добри и праща дъжд на праведни и неправедни. Защото ако обичате ония, които вас обичат, какво? Каква вам награда? Не правят ли същото и митрите? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не постъпват ли тъй и езичниците? И тъй бъдете съвършени, както е съвършен и небесния ваш Отец. Кога ще бъдем съвършени? Когато обичаме Бога. Ние, ако обичаме враговете, много лесно ще обичаме всички останали човеки. Ако се научим да обичаме враговете си, много лесно ще обичаме всички останали. Но, ако мразим враговете, ако кълнем, ако проклинаме, трябва да си дадем сметки, да се покаем и да кажем, Господи, аз съм го правил. Като започнаха да ме наказват моите директори без никаква причина,
Намразиха ме. Аз съм ви го казвал. Господ допусна и Той го допусна заради мен. Защото те ме тормозиха и ме мразиха. И изведнъж всички електрокари спряха да дигат тия повдигачи. И се напълни цялото поле там около завода и не могат да ги продадат, не могат да ги пращат от чужбина. И дадоха по радио уредбата, който открие повредата, ще получи телевизор. По това време телевизора беше нещо много важно. 30 души инженери се събраха от Казанлък, от Пловдив, от не знам къде и търсят повредата един месец. И напълни се полето. И тогава техническият директор дойде при мен и пак опрехме до тебе. Какво ти трябва, за да откриеш повредата? Два електрокара. Един здрав и един болен. Един здрав електрокар и един болен. Аз си направих сметка какво да правя. И три дена срок, главният инженер. Ти ли бе, професор такъв, ще те оправя с теб. 30 души инженери, ние не мога да взе, ти 3 дена ще откриеш повредата. Добре, ела след 3 дена да говори. Професор, само сега, нали ви казах, какво са ви наричани, професор са ви. Начинът е много прост. Взимаш детайли от болния електрокар и ги слагаш на здравия. Щом здравия се разболее, тук е повредата. Тук вече може да го разпъртушиш, да гледаш, а те разтворили всичко, насложили на маси, хидравлики, мерят с микрометри, чупри и нищо не може да открият. Обаче, когато започнах да сменям деталите, Святия Дух ми каза, повредата е в резервуара. И аз казвам, Господи, как може в резервуара да бъде повредата? Това е невъзможно. Това е невъзможно. Смених всички детайли, може да си работи. И накрая викам, че сменявам и резервуара. Смених резервуара, върр и не дигам. И там е повредата. И там е повредата. И идват шефовете, намерили, открили повредата. Намери. Къде е повредата? В резервуара. Ха-ха-ха, в резервуара. Как ще е в резервуара? Ай, в резервуара. В резервуара. Там една сливна тръба има, голем отвор са отворени, оставили и заедно с маслото влиза въздух и въздуха. Маслото става на емулсия, въздуха се компресира, върти си помпата, обаче товара не мърза. Заварих го, аз там, дойдеха шефовете и казват на другарите инженери там. Ето това е повредно. А, не може да бъде. Като се разбранчаха тъй глупости, как резервуар, не да бъде. И генералният директор Лозаров. Другари инженери, мълквайте! Има много случаи в живота, когато практиката надвива теорията. Практиката надвива теорията. Ето това е един такъв случай. А знаете ли защо стана този случай? За да ме защити Господ. А защото беха настръхнали срещу мене от 8 на 2 редът. Е, Калоянова, тук между нас идва един Иван Калоянов. С брат Цето, не знам дали го знаете, долу идва на... Калоянова, моя братовчетка. И аз го питам, познаваш ли Калоянова? А по това време Господ ми каза, записвай враговете си и запиши Калоянова. Викам, тая не е нищо общо с тея, запиши я. Записах. А тя е писала, искала е, ама тя мисли, че никой не знае. Тя е писала до Стопанския съвет да ме уволнат, защото съм християн. И го питам, брат Иване, познаваш ли Калоянова? Братовчетка ми, какво работи се? А, умря, вика, отдавна. Умря. Вие разбирате ли какво става? И хората си казват, абе ние ще носим, ние ще донасаме, ние ще стреляме, ние ще убиваме, ние ще тровим. Нема да стане, нема да ви се размине.
ние може да пострадаме, Исус каза, некои от вас може да ги убият, но не бойте се от тия, които убиват телото, а на душата нищо не могат да сторят. И между другото искам да ви кажа, че това, което става с Димчо и с мене, температурата, телесната ни температура да пада до 35 градуса надолу, го има в интернет. Напишете го и ще видите коя е причината. Интоксикация. Знаете коя е интоксикация? Отравяне. И тази сестра от дъщерята на, Петя, от Пазари, тя е имала сън. Какво беше? Пили с фрикасе. Да. Пили с фрикасе. Ма ние, аз не съм, не помня да съм ял пили с фрикасе, ни той ял пили с фрикасе. Но температурата и моята пада, и неговата пада под 36 градуса. Какво означава? Интоксикация. С нощния мерик пак ми пада. А? С нощния мерик пак 34 градуса. Вие разбирате ли какво става? Има и друга причина, има и други причини. Има лъчеви облъчвания, има такива, как се казва тия, не ги знам, но те си мислят, че никой не ги вижда. Ама Господ ви вижда, бе, хора. Ма Господ ви вижда. Какво ще стане, ако аз си отида и умра? Ами аз ще умра никога, няма да вечно да седа на тази земя. Но благодаря на Бога, ето, 85. Жив и здрав. Жив и здрав. Къде са тия? Където ме храниха. С изотоп, с солна киселина, с... Беха ми приготвили сярна киселина, стреляха в гърба ми с отровата, с която отрови Георги Марков. Върху мен са си пробвали отровата. И се чуда, що не съм умрял. И се чуда, що не съм умрял. Защото тя е ефективна много. Моля? Много ефективна отрова. Тя е била много ефективна, двойна доза са ми пратили. Съжалявам, че в института за такива професионални заболявания, там ми имаше изследванията и Господ ми каза, че там има една руса лаборантка, да си поискам изследванията, но не ги поиска. И сега, тия, които са го правили, мълчат и си мислят. Никой не знае. Само, че Господ знае. И ги чака, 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 чака. Чака да се покаят. И чака, чака Петър Христов да се покая. Появи се рак на лицето му. Чака, чака. И Димчо му каза. Казвай сега, какво си предава. Ами, брат Петър Велев съм го кадил дома на гости, под масата, слагам устройството, записвам какво говори и записа отива на майор Николов. Донеси го да го видиме. Донесе му го на Димчо, Димчо ми го донесе да го видя. Това дето ме е записал. Почнах да се моля за Петър Христов, Петър Христов е жив и здрав. Е, това иска Господ. Предавал съм, доносил съм, писал съм до. И Господ ще те спаси. Нема да се разминете с наказанието, ако мислите, че Господ е много милостив, като съдята, който вика. И бъдещите ни грехове, Господ ги е. Всички грехове, които човечеството са извършили на тая земя, всичко е простено. На кръста всичко е простено. Не е така, не се заблуждавайте. Простено е на Той, който е изповядал греха си и казал, прости ми Господи. Но ако извършил смъртен грех, между които е предателството, наказанието за предателство е смърт, и не го е изповядал, не му е простено. Не му е простено. И затова ние се покоряваме на властите и началниците. Обаче властите и началниците, ако вършат смъртни грехове, за да бъдат спасени и целени, ще трябва да си изповадат греховете, да станат и да карат. Аз предадох Димчо, аз предадох Панчо, аз предадох Петър Вел. Един ден Румен Николов
ми предлага да ме направи пастир, само че е трябвало от време на време да идвам при него там в държава, сигурно, и да му дам някакви сведения, особено за чужденците. И аз му казвам. В Първо евангелска имате 10 души доносници. И той вика толкова. 10 души. Защото аз съм Луи Сън. На 9 май, дена на победата над фашизма и капитализма. Първа евангелска църква са се наредили 10 души. Един полковник им дава пакети. Такива пакети, подарък. И им казва. Благодаря ви, че вие помогнахте в борбата ни срещу буржуазните и религиозни остатъци в съзнанието на българския народ. И когато им раздаде пакетите, на амвона се качи един мъж и каза: тие, които получихте подаръци, трябва да си ги запомните добре, защото в съдния ден ще ви бъде припомнено колко ефтино сте продали души. И аз ги видях тия 10 души там, отивам при един и му казах: човече, вземал си подарък от държавна сигурност и ти ме предаваш мен и други хора и ти казвам това, което чух. Не е вярно. Сина му се удави. Сина му се удави. Той напусна първа война. Отивам при една сестра. Сестро. Ани си казва. Ани! Сестра Ани, това. Ау, брат Петре, ау, какво ау? Ами верно е. Е, какво ви дал? Ви платника за рокля. Абе, продали сте си душите за един плат за рокля. А на мъжете са дали плат за костюм. Плат за костюм. Е, тия 10 души, а майор Николов каза, че са точно 10 души. Първа евангелска 10 души доросли. 10. Затова казвам за тия хора, не че ги мразя, а че ги обичам, защото не искам нито това, дето се отдави сина му, нито тая, дето викаше ау-ау, нали, да бъдат в небето. Ама те трябва да излезат пред църквата и да кажат, тия 10 души да излезат и кажат: брати и сестри, ние сме ви предавали, ние сме давали информация за вас, ние сме Назарев, Иван Зарев, жена му ми среща на халите. Брат Петре, знам, че Господ те употребява. Отстрани се от мъжа. Нищо не му доверява. През ден идват хора от държавна сигурност и го разпитват за всеки човек. Моля ти се, бягай от мъжа. Но той, не знам дали го е казал, дали е поискал прошка от църква. Само един пастир на Баптистската църква е застанал на Авона и е казал: брати и сестри, моля ви да ми простите, аз съм ви предавал. Вас тука, моите брати и сестри, аз съм дал информация в държавна сигурност за вас. Моля ви да ми простите. Той има леко откровение. И църквата му казва: проставаме ти, брат Ангелов. Прощаваме ти, брат Ангел. Това са ми го казали баптистите, пичето, другите. Той е станал на му. След два дни пастира получава спукване на апендицита, карат го в хирургов да го оперират и умира. И аз вярвам, че това пастир е в небето. Амин. А останалите? Дето казват: еми ние сме се покаяли. Ей, щом сме се покаяли. А ние ще ги почитаме. И сестра Ваня. Нема да говориш против пастири. Сестра Ваня, аз почитам Христовите служители, пастири и свещеници. Почитам ги, но аз не говоря против истинските пастири и свещеници, а против лъжливите пастири и лъжливите свещеници. Как мога да говоря добро за този свещеник, който казва на моите там приятели: абе, какво възкресение, бе? Не виждате ли къде ги хвърляме, бе? Какво възкресение, бе? Сънувате, бе? Никакво възкресение няма. Живота е до тука. Е, това свещеник ли?
Православен? Но не е православен. Той е чиновник на държавна сигурност. И така ние ще завършим с думите, които апостола ни казва, че трябва да се събудим, защото настава ден. Идва ден, когато какво ще стане? Всички тайни дела на хората ще излезат явно. Имаше един свещеник, Драгомир, от Бистрица. А? От къде? От Бистрица, нали Драгомир си? Да, дядо Драго, да. Дядо Драго. Събрали се, получавам аз една призовка от Светата Митрополия, заповядайте на събранието на Митрополията за избиране на епархийски съветници. Аз даже знам какво е това епархийски съветник, ама са ме поканили. Отивам аз, те се събрали и дойдоха и такива старостилци. И започнаха да се препират. И да той казва, че той е бил. Тия са прави, ние са криви и почнаха да се препират свещени. И дядо Драговите. Братя, чуйте ме, иде времето, когато ще гледам един, ама много дълъг сериен филм. И в този сериен филм има първа серия. Живота на Негово Светейше. Втора серия. Живота на Софийския или някакъв друг митрополит. Трета серия. Живота на Драговия от Бистрица. Четвърта и така. Целият свят ще гледа на много, много сериен филм. Затова всичко това, което правите тук, се снима. Господ го снима. И дойде Бог да го прости тоя на Благоев град. И какво беше? Натанаел. Натанаел. И казва, предлагаме за епархийски съветник еди кой си. И хората си смяха. И аз най-много си смях. Като каза един станал от бутонец и каза, абе, какъв е епархийски съветник, бе, той е бил бияч, вика в Белене, бе, той е бил хората там, бил е свещеници и вика християни. И понеже ние си смяхме на тоя митрополита Йоан, свещеник и Йоан, на баща му беше професор там. Да, не мога да се сети фамилията. Да, ама се сеща за това. Да. Той се изсмя много високо, аз се изсмях много високо. И тогавашния на тоя, какъв беше, другия синод, как се нарича синод? Пимен Инокенти. Инокенти. И Натанаел. Петър Велев веднага да напусне събранието. И аз отивам при него, що си преди тази покала. Няма значение. Заминай. Инокенти, вън. Иван, вън. И посада ни свърля един по един. Тия дето сме си смяли. Защото какво е това сега? Какво е това? Почитам го, нали, като митрополит. И той ми предлага един бияч от Белене да ми е някакъв там начало. Еми. Те такива биячи негови убиха отец Стефан Камберов, който беше там до манастирче, такъв, той е служил в манастирчето, дето даде жертва, от Банско ли беше? Да. Е сега, ние ще се почивявам, ще ги уважавам. Точно обаче, тогава какво да правим с такива хора? Какво да правим? Исус каза, на Моисеевото седалище седнаха книжници и фарисеи. Слушайте ви какво говорят по делата им непостъпни. Слушайте, ако ви говорят Бойко Стоевича, ама те започнаха да го изобличават. Почна да го изобличават, как ги слушат? Как да ги слушат? И затова има и други стихове, които казват, излезте, люде мои, от нея, защото се напълни всекъв нечист дух, ще дойде време, когато Господ ще каже, излизи. Един брат
Сега, дигнах кръмото, защото много време говорих по телефона. Обади се брат Явор, преди известно време, той ми писа там по скайпа, и аз го предлагах тук и да буду Ивана да се молим за него и за неговото семейство. Америка? В Америка от Пенсилвания ли беше това? От Питсбърг. Нью-Джерси. А? Там е, Пенсилвания. Пенсилвания. Питсбърг. От Питсбърг го запомня. Да, да. И казвам, сънувах сън, че съм в една църква. И в църквата влиза гръбанен човек с автомат. Целият брониран, с черна маска, черен, застава пред Авона и казва: сега до един ще бъдете избити. До един! И аз вика, паднах на колене и вика: Господи, спаси ни! Обаче не се чува гърмотевица. Поглеждам и той паднал. Той е терорист. И изведнъж някаква сила го хваща така и го изхвърля от църква. И каза: брат Петре, нещо ще се случи тук в Пенсилвания, в църквата или с мене, моля ви се, молете се за мен. И аз го предложих тук да се молим. Молиме се и там. И сега той днес ми се обажда. Малко преди да тръгне. Брат Тодор, да и аз говоря по телефона. Брат Петре, вчера, както пътувахме по магистралата с 120 км в час, съпругата ми караше колата, аз си слагах вика в ушите да слушам вашите предавания и изведнъж тресък, всичко от стъклата станаха на парчета, докато се усетя да видя какво става. Три сърни прескачат пред магистралата. Първите две сестри бегат, третата, като вижда колата, вместо да бяга, скача срещу колата, срещу стъклата. Пътувам аз, жена ми и трите ни деца. По нито един от нас няма дръскотинка. По нито един от нас. Колата е смачкана. Така. Благодаря на Бога. Амин. И така, казвам го това за Божия слава и нали, ние си мислиме, абе, какво правим ние тук на точна гара? Каква полза от нас? И така да се облечеме в Господа нашего Исуса Христа и грижде за плата не превръщайте в Бог. Оставете се, Господ ще се погрижи за нас. Той е брат, е изпратил, той е по... Вика, раздавай ги тия, на който искат да се молим и с тая молитва. Ако имате въпроси към 13 глава, към покоряването на властите, към изпълняването на заповедите, към любовта, която е между нас, защото, извинявайте, но питат ме тия братя, няма любов, никак не има любов, като сте ходили да ме предавате. Да. И аз пак ги обичам. Искам да ги видя тия, дето са ме предавали. Идали път ви казах 176 души. На хората, които са опочили срещу мен и са ви станали врагове. Искам съдния ден Господ да ги строи там и да кажа: благодаря на твоите молитви, ето тия прощавам им и ги изваждам от ада и нека да се спасам. Ама трябва да знам, че са ми врагове, за да се боря за те. Ти нали каза, че някъде под 200 души са загинали? Не са загинали, не си заминали.
по най-различен начин. По най-различен начин. За мисълта ми, защо Господ ми ги даде тия хора да ги пишат? За да разберем, аз да разбера, а и вие да разберем, че Бог контролира всичко. Абсолютно всичко. Между другото, Владимир Костов, този, който избяга във Франция, журналиста, той също е стрелян с рицин, само че съчмата не се е отворила и му само указва... Съправи го, той е за Либи. Той е, мисля, той показа какво... Човек от държавна сигурност по телевизията показа, понеже казаха, нали, с чадъра. Вика, може да бъде чадър, може да не е чадър. Да. Той показва едно е толкова боевостройство, като спринцовка. Да. В тази спринцовка вътре има съчмина. Да. И той като автомати, нали? Е шумно. Застава човека зад тебе, докосва ти нещо и ти мислиш, че те е отнал, а той цък и съчмата е в рамото ти, в гърба ти, в кръка ти. Обаче тя е отровна. Но вътре е специална отрова, вътре метали и не метали, някаква комбинация, в която се развива отравянето няколко дни, след като попаде в кръвта. Както при Георги Марков. Еми, също, специално изработена в Чехия, някакъв чешки институт. И започвам да чувствам, че по цялото ти тяло върви огнена река по обвените, по краката, почва да гориш. Но остава тук-там някой жив, за да се замислят тия убийци. И убийци, защо са обвинили тоя да трепа, тоя да трепа, защото той говори. Нали, това, което на мене и беше казано за руснаците и за това, нали, бех предупреден. Като бех в Египет, сънувах сън, че една жена пада по лицето си на един междуселски път и плаче да пищи. Няма да може да го преживея. Ще умра, няма да мога да го преживея. Това е сънят. И аз лягам и заспивам. Забудих се пак. Сънувам, че съм написал писмо и съм го сложил на ъгъла на масата, както е. Масата на ъгъла е писмото и отгоре пише СССР, Баландински район, село Калаколцовка, Надежда Сударова. Какво да правя? Написах, че съм сънувал такъв сън. И утешавам и казвам, сигурно имате бъбречна криза, или жлъчна криза, или сте катастрофирали, или нещо е станало, но ще го преживеете. Бог ще ви помогне. Ето Бог знае, че вие минавате през това жестоко изпитание. И познах писмото от Египет, от Кайра. Връщам се след 4 месеца, на вратата ми една бележка. Явете се в районното управление на МВР. Отивам в районното управление на МВР. И шефа на районното управление. Абе, я прочи това писмо. Аз почвам да се. До министъра на Народна република България. Другаро министър. Аз съм учителка в средно училище. Моля ви, свържете ме с лицето Петър Иванов Бел. И това районни ви. Абе, тази Русина на морето ли я намерил? Абе, какво занимавате министъра с вашите глупости? Пиши ви, като ми се оправите. Ще ви занимават глупости. И аз си пиша. Еди, къде си, еди, какво си, аз съм в София, адрес и тя ви пиша. Пиши си живота, жената, нали, аз съм учител по средно училище, директор, къде беше ли по-дълно учител. Ожених се
за един млад мъж Владимир. По много се обичахме, по любов. Родихали се две момченца, Юра и Боба. И когато бехме най-щастливи, много щастливи, и изведнъж дойде трагедия. Мъжът ми, Владимир Войше, Владимир е бил. Мъжът ми Владимир се удави в реката Дон. И същия ден пристигна вашето писмо от Иви. И аз съм му. Откъде ме вика? О, ти ли бе, сега ще те оправим тебе. Ти откъде знаеш, че този човек ще се удави? Откъде да знам, нищо не знам. Нищо не знам. И жената ми описва, когато бехме щастливи, имахме много приятели, имахме гости, когато мъжът ви се удави в реката Дон. Всички се разпръснаха, всички гледат от нас, останахме са ви само с моите деца. И това беше. Аз имах сън, че как ги бе последите ми сега, за това писмо. Откъде аз знам, че мъжът ще се отдави точно по този ден? Писмото е пътувало за вчера седми. Служител на чуждо разумяване. Да. А защо е даден? Защото Исус казва, Сарепта Сидонска имаше много совици, но само при една беше пратен пророк. Да. В Нееман, в Асирия имаше много прокажени от болни от прокажа, но беше изцелен само Нееман. Така и в Русия е имало много вдовици, много хора. Защо? Питам ви, защо съм писал това писмо? Защото Господ тиска. Тая вдовица и тия деца, те си груци, аз съм около 40-50 години. Да се спасят! Да. Да се спасят! Да се спасят! И така Господ знае всичко. Той знае предварително прошлостта. Той знае за тия коронавируси и да знам какви си още. Но сега сънува сън, понай вече. И ме е страх, че ще има наказание. И то много жестоки. Защото така казва Библията, че тия, които се поклонят на Антихриста, ще пият от чашата на виното на Божия гняв. Ще пият от чашата на Божия гняв. Сънувам сън, че изкачвам небостъргача. Небостъргач, но от вашата страна на небостъргач. От лявата ми страна и от дясната ми страна се катерат двама здрави мъже. И аз си мисля, катера се нагоре и само това мисля. Само да не погледна надолу. Само да не погледна надолу. Само да не погледна надолу и се катера, и се катера нагоре, и те върват заедно с мен. И накрая се качихме на покрива на небостъргача и там влезнахме в една стая. И двамата мъже, германни мъже, не ги познавам, там ни посрещнаха двама или трима младежи. И тия мъже казаха, дайте ни вино. И аз ги питам, имате ли вино? Абе има ми като една дъбърчана, ама дали е вино, какво е, ела да провериш. И аз казвам, ама аз не разбирам от алкохолни напитки, нищо не разбирам. Ама нищо, близни да видиш. И натигнах аз дъбърчаната, близнах. Да викам, не знам, може и вино да е, ба малко е киселко, може да е прокисало това вино. Да го дадем ли на мъжете? Викам, това е ваш проблем. И давайте, те искат вино. И се събудих и си мисля за виното на Божия гняв.
Кои са тия два мъже? Кои са тия два? За мен това са ангели. Те вървеха заедно с мен нагоре по етажа. Аз минавам през теко изпитание. Това за мен е катерен нагоре. Значи, извинайте за съботата, но нали, брат Патрико, брат Христо да прощава, че не ви обърнах внимание. Но когато слезнах от тавона, изведнъж усетих, че може да колабирам. Ми падна кръв. И затова казах на Жоро, Жоро, моля ти се некъде, трябва да ви намериш една кока-кола, защото пред очите ми светка и ми е тъмно. И той спре, купи ми една кола и една пафла. Изпих колата и пафлата и се посъвзех. Пристигнах дома, премерих си кръвното 90 на 50. А преди да замина беше 190 на 90. 90 на 50. И затова ви моля, след службата, искам тук, на времето аз бех младеж. И ходех в Александър Невски. Понекога, след като ходим на Бачо Киро, оттам ходим на Александър Невски. Или ходим в Света София, оттам на голямата църква, казахме на Александър Невски. Станахме приятели с епископ Антоний. И един ден той ни гледа, че сме наседали там по пейките, младежи, и той дойде при нас и казва, момчета, след службата в неделя, не дейте да приказвате нищо. Това, което сте чули, занесете си го у дома, защото заедно с това слово, вие ще занесете Божията благодат у дома. Почнете ли тук да говорите за светски работи и за това, ще си загубите благодата. Ще си загубите благодата. И те другите станаха, той каза, а ти Петър остани малко, имам да ти кажа. Къде дала той? Идва някой младеж в Александър Невски, редовно се причистява, почва да пости, да се моли. И хоп, катастрофа и младеж си. Идва друг младеж, почва да се моли, почва да... Туп и той загива. Катастрофа, все с катастрофа. Моля ти се, не идвай в Александър Невски. Моли се, къде да ходиш на църква. И от тогава аз се моля, Господи, къде да отида на църква? Бачо Киро. Къде да отида другата неделя? В Княжево. Къде да отида другата неделя? В Виремирци. На различни места. Където ми каже да, там. Да. И ми вика, ладно ли той. А бе, ти нямаш ли една църква в София, където да ходиш? Не може да те намерим, вика. Към те ходиш? Ама Господ знае, че там няма човек. Отива в Биремирци. Отива в Княжево. И така се молих всеки ден. Къде да отида? И какво става? Един от моите приятели. Отива в Александър Невски. Моли се и причистява се. Димитър. Причистява се. Започва да учи да следва в тая богословна, тогава Духовната е академия. Духовната академия. Но момчето е сиромашко момче, в общо време ходи и работи в Горугане, хлебозавода. Там нещо опаковат и правят, нещо произвеждат хляб. И го намират, някакви хора минават там от Грубри на Замала 4, го намират просто там, на Старли, от пътя, каран по пирогов, правят му операции, но много жестоко ударят. Димитър, а ние се молим. Правих му операция на черепа, резаха му мозъчни клетки. Шефа на пирогов беше казал на майка му Стара Мария, дори да остане жив, ще има аромали. Той има резани клетки от мозък. И това, че той е жив, е цяло чудо.
За нас той отдавна да умре. Обаче тя идва, моли ми се за им, моли ми се. Откриха убийца. Откриха колата. И обвиниха Димитър, че се е направил опит да самоубие. И той трябва да плати 150 лева на чупените фарове на колата, която го удариха. И сега го казвам това, за да ме чуе Алексей. Тия съдии, дето осъдиха Димитър от Карнобат, брат Димитър. Тия съдии, къде ще се денат те? Къде ще се денат? Получили са награди. Награди са получили. Те са получили награди. За поръчка. Ама къде ще делат? Пенсионираха го с 50 лева пенсия, без право да работи, каквато и да е работа. И го обявиха, че е психично болен. Психично болен, за да може да каже, че се е самоубил. Как се е самоубил? Да ходи да работи там. Дали се е самоубил? Майка му плачеше, идваше на нашите събрания. И той се засели някъде надолу. По дебилето в някакво село, там отиде да живее. И това, което дедо Антоний ми казва, се казва, че е верно. Кой знае колко такива младежи са изтребили? Да. Тия антихристи. И сега и ние не сме виновни. Ми такива веха виновни. Да, да. Еми ние си изпълнявахме, вика, задължение. Вие си ги изпълнявахме. Но, понеже стана дума за Алексей тук и за съдиите, ако си изпълнявал такива поръчки и си отсъждал невинни хора, аз не мога да се помогна. Аз не мога да кажа, Господ ми каза, съди адвокат и не изцелява, с изключение на брат Алексей. Няма изключение. Той трябва да се покая. А за да се покаяш, трябва да кажеш. Осъдих невинен човек на смърт, като бащата на София Богоева е казал на изповядала греха си за жена. Осъдих невинни хора на смърт. Затова не ви съветвам да пращате децата си да учат право да стават съди. Каквото и щете, друго учете. Три брати. Не ме забравяй. От събота ти проповядна 12-та глава Римляни. Да, сега е 13. Така. И имаше едно лище с препратки из целия Нов Завет. И това ми така влезе в сърцето, че показва Господ, повтаря какви иска да бъдем ние християните. Пазиш ли лището, бе? Сигурно е дома, не е бъде. Може да намери го. Само го на записа. А, на записа. Записа си е запис. Личото е си лично. Моля само да говоря с него. Моля, ако намери го. Той е ето личото. Ще ви да, ако съм ги запазил, пред съм ги. Защото на времето имаше по радиото, просто да ми посети ви пощай, прости, музика по прилагане на слушателки. Пожелание на слушателите. Имаме едно такова желание, тази 12 глава, с тия препратки да повторяш още един път. Нищо, че ти се кара, че повтаряш. Защото това е много важно, който наричаме себе си християни, да си припомни какво иска Господ от нас. Ама ето това, 13 глава, спирам много до приказки, защото много говорим. Това ви го, ако може да намериш лично, го намериш. Добре. А пък записът си е запис. Защото то, ти ще пасе, не съм свършил. В Библията на мобилния телефон има на всеки тих... Братле, моля те сега, като после ще говоря с теб отвънка. Нека да не заземявам събранието слово. Да. Сега, въпросът ми, брат Петре, за властта и властите. Има едно место, и брат Димитър Куличев ми го е проповедал по същия начин, че имам само един момент, когато може да не се покоряваме. Пета глава на Деяния на апостолите, ги затвориха за апостоли, защото проповядаха Господ Исус Христос. Затвориха ги. Обаче ангел през нощта му е за отворите лица и ангела казва така. Серо, Господ говори. Идете, застанете в храма, храма, не отвън. Та говорете на людите всичките думи на този живот. Те се покориха, няма да почина нататък. Обаче свещениците пак ги хванаха за врата и ги питат.
Строго ви запретихме да не получавате в това име, но ето, напълнили сте Ерусалим с учението си и възрявате да докарате върху нас кръвта на този човек. И стиха 29. А Петър и апостолите в отговор рекоха: подолава да се покорява на Бога, а не на човечите. Точка. Това е едно единствено да двигащи изключение. Не е изключение. Е, сега, когато не е само това един. Ако властите ти кажат, похвали Бога, ти ще похвалиш. Да, да. Ти продължавай. Всичко това, което... Всичко. Ели, изгори Библията, ели, на заплювай кръста. Да. Защото много евангелисти си мислят, че кръста е нещо скверно. Обаче по време на Нерон са изпитвали християните по този начин. Да. Християнин ли си? Не съм. Ето ти един кръст, заплюй кръста. Той не го плюе. Християнин си, айде на хвала. Разбирате ли какво? Да. А сега, сега това, което са, ако знаят тия хора, какъв голем грех вършат, когато хвърлят иконите в копите за Бокум. Ако знаят какъв голям грех вършат, това е презрение към образите на Божиите чада, на българските свети, на Христовите свети от целия свят. И самия Христос. Ами, ако Бернадета от Лур е моя сестра, аз ще взема ли на сестра ми снимката и да я пърля в туалетната, както някой се го направи. Някой се го направили и сега няма изцеление за тях. И те пищат и ние се молим и няма изцеление. И Господ казва, няма да ги. Казах ми за тази сестра от младо чете. Той дом ще бъде изтребен. Не, това са идоли. Абе, млъкни бе, какви идоли са бе. Мъжа е умре, сина и само би. И тя ходи, не мила, не драго, църква на църква. Викам, и да идваш, и да идваш. Идва и при нас, моли се, покай се. Ама не, това са идоли. Кой ти каза, че са? Кой ти каза, че са идоли? Образите, снимките на бащата и на майката, това е идол. Но това е невежеството, върви. Има и корабората. Ще се покорявам на властите, естествено, като ни кажат, плати си данъка, плати си пътния данък, вземи си винетка, нали не мога да кажеш без винетка. Пише и също така, че са Божи служители. Пише за властите, че са Божии служители. За Божии служители. За добро, за добро на Бой, за добротворчите. Ама те го правят зло за добротворците и Бог не ги вижда. Какво казва за такива служители? Божии служители, които вместо да дават храна на момчетата и момичетата, почнат да бият момчета и да ядат и да пият. Yeah. И да вилнеят с престъпниците. Ще дойде техния господар в част, в който ли очакват. И ще постави делът им при кои? При нечестиви. При престъпници. Там ще отидат. И затова трябва да гледаме на те като на един кмет, който е в моето село. Трябва да го гледам като Божи разпоредник. Да го почитам, да го гледам кмете. А вика кмет съм, аз съм Николай. Вика, я. Дай да се разберем, ние сме приятели. Ти си кмет. За мен си кмет на село. Или някой друг. Някакъв друг начало. Така е. Началствата на власти трябва да се покоряват. Но ако той е началник и е баща и ти казва, няма да вярваш в Исус, няма да го слушам или няма да го слушам, избирай. Дали мен или Исус, казваш, избирам Исус. Дали, Боримира, помниш? Еми, ти беше малка ми. Избор. Твоя баща. Не? Да не говоря цялата история. Избира Исус, тя избира Исус.
Аз избирах, други хора се избрали, Димчо избрал се пред баща. Пред баща. И той знае, и това стои, Господ ти е претекал. Еми добре, казвайте сега нужди, които ще се молим. Кажи, брат Владимир. За мен за освобождаване от дух на страх и безпокойство. Дух на страх. Нема да се плашиш, на 450 места в Библията пише. Не бой се! Не бой се! Бог говори на човек. Не бой се ти, който уповаваш на Бога. Господ е твой защитник. Може да те плачат хиляди хора. Господ е твой защитник. Убий господарю! Гезия казва на Елисей. Няма откъде да прехвъркне. Пиле, заградиха ли сирийците? И Елисей казва, Господи, отвори му очите да види. И като му отваря очите, вижда огромно небесно войско, поразява сирийците с слепота. Това огромно небесно войство е с нас. С нас. Ние ще те оправим, аз ще пратя там, не знам къде ще пратя. Никъде няма да ме пратиш. Защо? Защото не може. Защото не може, защото Господ те брани и те защищава. И те казва, ти измъква. И те се чудят. Чудят се, не могат да се обяснат. Защото те си представят нещата по-плътски. Не може срещу мене да има толкова много тороси, предатели и доносници и аз винаги да се измъквам. И винаги да измъквам и накрая, когато бяха вече решили, казах, сега усмъчкахме, идва там един човек, а се едно увика, тръгвай с мен за чин. Абе, тук ще ви унищожат, бе, кой? Абе, тръгвай с мен. И те се чудят, има човек. Имам човек, който ме брака и ме пази. И те се чудят и не могат да обяснят. Не могат да се обяснят. Човекът, който вече е... Имаш връзка с ЦРУ, имаш връзка с англо-американско разузнаване. Ами може пък да си... Нали, пратигаме. Втория път отидахме, нали, да се здравим до Израел. Те си мислят, че е работата с тия Мосад. А те от Мосад пратиха едно момиче с нас. През цялото време обикаля с нас и накрая на летището ме питат. Абе, с вас имаш ли друг човек? Абе, викам, имаш. Е, какъв човек беше? Едно много момиче, викам, непрестанно пътуваше с нас. Е, това момиче какво беше? Е, как, какво? Това момиче си го пратили вие. И той, айде, махай се от тук, как? Недоволно. Ами мисли той, че ние сме толкова. Винаги са недоволни, винаги. Махай се, качвай се на самолета. Кажи се, традиция. Добре дошла. Благодаря. На цело, има ли чисто? Да, ти брат ми бях горе-долу един месец. Тази не ме пущаше. И аз искам да ви помоля, имам проблем с карката и болки. Ако може да се помоли църквата. Ще се молим. И за какво се държи? Помолете си, кръстия карка. Димчо е сънувал съм, че аз съм затънал до коленете в земя и ме болят краката. Молете се за моите крака. Некой път не ме болят, некой път ме болят ето. На полина, на 4 часа той е прав, няма ми нищо. Дава Господ, дава син, а некой път не мога да ходя. Свети имена. Краката ми се е очичи. Сега, това, което разбрах, има високо съдържание на пикочна киселина в кръвта. Откъде идва, не знам. Може да е дошла, аз четах някакви работи, може да е дошла от интоксикация, от отрова. Бог да ги помилва, ако са ме хранили с нещо и са ме тровили. Бог да ги помилва, но Исус казва, ще избиете нещо смъртоносно и то няма да ви навреди. Защото много хора, аз никога не подозирам, много хора, поне с
бехме тия два месеци, давали са ми различни ядене, аз съм ги приемал. Молял съм се за това ден, че съм Господ да ми помогне и да ми чисти кръвта. За него е толкова лесно. И повече вода. Да, хрисе. Ами аз искам да се да помоля да се помолим за Доротея, защото три пъти ми се дават сънища да се молим за нея, за защита и за закрила от Бог. За закрила? Да. Бога. От? За защита и за закрила от Бога. А за Доротея. Доротея Бог да я закрива и да я пази. Три пъти имаме такива сънища. А и за тебе, и за тебе също трябва, за цялото семейство. Защото тая жена, която се обаждаше там... Бой! Ами за Доротея ще се молим, за Симеон ще се молим, за Даниел ще се молим. Свидетелство да кажа. Да? Свидетелство. Да кажа на батко, не сте чуди, защото аз съм свидетелствал, но сега има нови хора за страха. Аз сега хората на друг ми страх. Тя ми 18 години не може да се движи без предложител. От изхаване на лекарка, която не постави правилно диагноза, но като чакаше бърза помощ, защото не можеше да ми помогне, казва на колежката ми, всяка следваща реакция на лична става по-тежка и се стига до клинична смърт. И аз реших вече, че ще умира в полицията на къде и така нататък. И престанах да се, като не се свързне, престанах да излезам сама. И сега са много трудности с ходене на работа, с разглеждане на деца. Просто сега ще има един продължител за днена. На която тази дълго промяна в 90-та година, пришла на горестната МДК на една евангелизация и ме попита, искат да се молят тук в църквата, да се молят за тези да освобождавам. И аз се съгласих, брата и сестра, сестри, само от една молитва, само от една молитва Бог ме освободи. Бог ме освободи от църквата. И когато се тръгнахме, аз като човек не бях на този свят. Не знам как сте намирам. Така бе едно, ще го заспокой си. И тя ми каза, сега те завеждам до вкъщи. И след това не се връщам по моя лична работа. Аз казах, не. Сега му оставаш, аз отивам сама, а ти си беше работата. И от този ден нататък изхвърлих всичките лекарства, но няма ден, час, без четене на Божието Слово, без молитва и без стари, когато мога да идвам на църква. Четенето на Божието Слово ме излекува. И Бог чуи... Самия Господ Исус Христос, да, защото Той е Словото. Е, Той е Бог Слово, но това искам да кажа, лекарствата за страх не помагат. И сега друго нещо, което ми се случва. Възсънка, след вишовата вечера, и вътре бяхме вкъщи всичко, нормално. Но сутринта, че аз останах, чувствах много силна болка в пръста на кръка ми, който се подлъзва, че висе и буфката, ето сега съм се прелезвам и така нататък. И си мислях, дали нещо недостойно взех за словната вечера, дали нещо Господ не искаш да ми каже. Поздравя, прави и се нещо посяк. И сега това може би човек, охкането ми така нататък, да се помолим и за тази инцидент на болка. Така, това ме е. Добра, пейте ли тисчо вода, пийте много вода, пийте. Сега, защото се ти отрави се. Тук не е това правите, чу. Сите ли? Ми сигурно не можа да устои. Той е дошъл много рано и не можа да устои. Излезе. Нека да се помолиме, да. Еми, ако може да се помолим за него. Той плаче и иска, но не можа да устои. Димитър се те казва, Димитър. И да се помолиме, Антоанет, сина ми, трябва да си дойде сега 5 години вече, както август месец, трябва да му свършва договор. Кога минаха 5 години? Да, договора му свършва и той, ако не си дойде сега, оправил си е нещата, да, всичко, обаче трябва да подпише тази, нали, договора накрая и ми казва, че сега да се молиме, защото да не се разколебае, после трябва още 5 да стои там. Защото баща му, като се обади той и мъжа ми, говори му неща, които не трябва да му говори. Тук не може да работи, няма къде. Сашо му казал,
брат Сашо, че да си стои там, че тук няма къде да работи, тук положението е такова. И той вика, имам аз да разповедавам, молете се Бог да ми даде сила. Да слуша Господа, а не разни съвети. Аз му го казах, слушай Господа. Ига, виж тате какво говори, виж какво отчаивам се, като така ме разполега. Да, само чака да се отчая. Ами да, да, да се помолим за него. Добре, ще се молим за Антуанет, ако е волята Божия, да остане още 5 години. Ще се молим за Петя. Петя казва, преди, като идваше тук болна от рак, на дебелото черво с образование 20 до 10 см. И като идва тук, като тръгнат от пазници, и дойдат тук, и седи тук през цялото време, и се върнат от пазници, никакви болки. Като се върнат и влезе в къщата си, започват болки. Сега каза в Сърбо. Сега стана обратно. Като съм си там, в пазници, болките изчезват. Тръгнали за София, болките започват. Ами тогава какво да правим? И стой си дома тогава. Щом не се болят, болките започват през цялото време тук на Полинограда, ме болят, има болки. И през цялото пътуване обратно за Пазарджик има болки. Добре, добре, нещо работи. Какво става? Има някаква реакция. Александр. Значи, може пък той е демон да иска да не идва повече между нас. Да, да. Да не се молим за него. А ние ще се молим. Дали е тук или я нема, ще се молим за тази душичка. Господ да изцели това да бъде свидетелство на тия, които не вярват, на тия, които се подиграват. Или не един дет казва, че неките колеги им се присмиват. И така, за Даниел ще се молим, за Оремира и децата й, за Калинка и дъщеря й, за други сестри и брати и децата им, защото оплакват ми се, че какво да правим, нали? Не може да си намерим приятелки, не може да си намерим приятели, вярващи, приятелите, вярващите. Трябва да ги търсите в църква. Се молим за ради Господ да даде победа в неговите тази. За моите проблеми. За моите проблеми. Имам пробив, но Господ, да, Господ за него на слава да ви даде победа. Да благодарим и да помолим още. Стане малко. Той е същия бит. Да. Същия. Да. Слава. Това е гранично стоп на едно от семейството лично личнице, Александър. Виж как колко е изкъпен. Това е рентгенова снимка. И предлагат и да наслагат тук разни железа, да си изправят и изправят за нашата стълба, така да ще помолят. Александър. Ще дойде оперативно. Дано нещо да се открие какво. И Мирослав да го споменеме. Също срещу страх. Той се страхува. Е, да, нормално е. Александър. За тебе имам един войник в парадна униформа с високи бутуши кози. Войник за плоките в краката. С парадна униформа с високи бутуши. Лъска, всичко е лъсно. Светимина. Светимина. Брат Типчо го. Те го служил, къде бе го служил там, той го служил там и го така, че срещу мене на страната. Помни, свети, мина. Невена, парализирана, Сашка, майка й, Ганчо, баща й, Христо, съпруга й, децата й, Иван, 8 годишен и Александра, 11 годишен. Ще се молим за Невена, обаче,
аз им казах, че трябва да се покая. Без покаяние няма да стане. Нали? Тя е болна от мултиплена склероза. Ще се молиме за това момиче Александра с изкривен гръбнак. С изкривен гръбнак. Господ е мощен и силен. Да я изцери. Да я помилва. И така, за Марко ще се молиме, за Симеон, за Даниел, за Кирил и така, за Ради и така нататък. Добре, да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти. Благодарим ти, че имаме тая възможност. Благодарим ти за тази чест, която ти ни оказваш. Да имаме достъп до престола на благодата. До този престол нямат херовими, лукавия нямат достъп. Но ти си дал на нас малките човеци, грешни човеци, да идваме до твоя престол. И ние идваме в името на твоя единороден и възлюблен син. И те молиме да не ни изтребиш, Господи, защото греховете ни ни изобличават. Ние съжаляваме за всичко, което сме съгрешили от малки дечица до този момент. Прости ни, Господи, че сме се възпротивявали на властите. Хулили сме властите. Хулили сме царе. Хулили сме патриарци, владици, хулили сме свещеници и пастири, хулили сме, Господи, началници, кметове. Молиме те да ни простиш, защото сме го правили в неразбиране и незнание. Хулили сме нашите лични началници по предприятията. Господи, прости ни, бъди милостив към нас. Но ще постъпваме така, както е писано и това, което апостол Петър попита началниците, кое е по-право да слушаме, вас, началниците или Господ? Ако тия началници ни говорят против Господ, против теб, Господи Исусе, тогава няма да ги слушаме. Но пак те молиме ти да ги обърнеш към себе си. Амин. Ето чуваме вести, че се по работва нещо, ние се съмняваме, защото сме такива човеци, че от есента ще започне вероучение в българските училища. Това дело, Господи, да бъде наложено в България. Амин. Вразуми ги ти, управници, и стократно да благословиш тези, от които зависи започването на вероучение в българските училища. Приемаме го като благословение от Тебе, като добро, добра вест за България. Слава да бъде на името. Алилуя! Алилуя! Благодарим Ти, Господи, и ни прости за неверието, защото много пъти сме говорили и дори пророкували, че няма да има вероучение. Но за Тебе това е толкова лесно. Една Твоя дума и вероучение ще има. Моля Те за промяна в българската просвет, в Министерство на просветата. Молиме Те за промяна в църквата. Молиме Те за промяна в Министерски съвет. Молиме Те за промяна и в президентството. Господи, зарадвай ни с вярващи министри. Зарадвай ни с вярващ президент. Зарадвай ни с вярващ министър-председател. Слава да бъде на името Ти. Зарадвай ни с вярващи началници, вярващи кметове, вярващи директори на предприятия, вярващи директори на училища. Зарадвай ни, Господи, слава да бъде на името. Това, което е невъзможно за нас, човеците, за Тебе е толкова лесно.
За Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Амин. И сега ние Те молиме, Господи, за тези наши брати и сестри. Моля Те да благословиш Доротея и да я опазиш от страха, който я плаши противника. Наистина страхът от Бога е начало на мъдрост. И нека този страх да бъде благороден страх, както детето се страхува от майка си, от баща си, така и тя да се страхува от теб. Но да няма никакъв страх, че ти ще я наказваш. Моли ми те, Господи, да помилваш Владимир и да го освободиш от този страх. Освободи Владимир от страха. Развържи го и освободи го и цари го, Господи. Молим Те за този човек, който за първ път дойде между нас, Димитър, който е вързан от дух на алкохолизъм. Развържи го, Господи. Той е пленник. Той е пленен, той е роб, а Ти дойде да освободиш пленниците. Той иска да бъде освободен. Той иска да бъде развързан. Освободи го от демона на алкохола. Направи така, че да се погнуси от алкохола и от цигари и да бъде напълно развързан и освободен. Мили се за Даниил. Моля Те, Господи, освободи го от алкохола. Мир дай в душата. Мили се на Кристина. Молим Те, освободи я от алкохола. Господи, ето виждаш, има мъже и жени, които искат да бъдат освободени, но не могат. Моля Те, развържи ги, освободи ги и пусни ги на свобода, както нас си ни освободил. Амин. Да бъдем свободни и колко е хубаво да не сме роби. Амин. На никакви пороци. Ние Те молиме, Господи, помогни ни да не робуваме вече на плътски страсти, но да предадем, както казва апостолът, телата си в жертва жива и благоугодна на Бога. Ето ни, Господи, употреби ни както на Тебе угодно. Молиме Те за брат Димчо, за пълно божествено и царени. Ако са ни хранени с някакви отрови или вършат някакви други дела срещу нас, Ти знаеш колко лесно можеш да ни освободиш. Защото усещам, Господи, че тия неща стават в събота след обед и в понеделник след обед. Ти знаеш какво вършат тия нечестивци. Ние им прощаваме и Те молиме да ги направиш наши брати и сестри. Слаба да бъде на името Ти. Алилуя! Сега Те молиме, мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце. Да, Господи. Молиме Те, мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И цари краката на сестра Джинка. И цари краката на сестра Цецка. И цари, Господи, телата ни и душите ни да бъдат и царени и здрави. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за работата на сестра Йоанна. Молиме Те за Твоята директна пряка намеса. Помилвай ни, благослови ни, изцери ни, утеши ни. Господи, милост за Боремира, милост за Ценка, милост за другите сестри, които се обадиха за синовете им. Благослови синовете им, помилвай ги. Молиме Те за брат Светлин и децата му, и целия му дом и род. Милост за Божидар, благослови го, помилвай го. Милост, Господи, за брат Тодор Патриков, дъщеря му. Милост за брат Иван, милост за брат Панчо. Милост за брат Христо. Милост за сестра Теменушка. Милост за Бойка, мило за Ели, промисли за работа за Ели, Господи, слава да бъде. Алилуя! Милост, Господи, за нашите родственици, за нашите роднини,
където и да са, посети ги и изпълни ги със силата си, Души Святи. Слава да бъде името ти, алилуя. Господи, ето ги. В събота ще бъдем на ново место в Първа Евангелска църква. Ако това е Твоята воля, помогни ни да се уредиме там. Ако не е волята ти, да разберем, че сме тръгнали там, където не трябва да ходим. Молиме те ти да разрешиш проблемите ни. Амин. Моля ти сега за този брат Явор от Америка, от Пенсилвания. Да, Господи. Ние ти благодариме, че си опазил него, съпругата му, трите му дечица. Няма драскотина от тях от тази катастрофа. Алилуя. Господи, ти си ги опазил и те молим и напред да ги пазиш. Ето той изповяда пред мен и казва, искам да сключа мирен договор с Небесното царство. Алилуя! Явор, сключи мирен договор с Небесното царство. Моля те да го изцериш от всяка болест. Да спасиш цялото му семейство. Амин. Да благословиш баща му, майка му. Амин. Да развършиш дядо му от този дух, който го лъже и го мами. Благослови сестра му и нейното семейство. Амин. Господи, молиме те за всички наши брати и сестри, които ни слушат в Америка, в Англия, в Германия, в Испания, в Сингапур, в Алилуя. Индия, в Чили, в Бразилия, в Боливия, в Мексико има наши брати и сестри, които ни слушат и ни чуват там. Където са, ти си навсякъде. Твоя дух изпълва цялата планета, където и да са. Посети ги, когато слушат нашите предавания. Изпълни ги със силата си, Души Святи. Изцерявай ги, утешавай ги, насърчавай ги. Моля те, Господи, бъди с тях, с домовете и роднините. Моля те за Израел и за Аглика, и за баща и майка й. Моля те за Ани и Сашо Петрунови в Америка. Моля те, Господи, за Яни в Канада. Моля те за Сашо, Саша, за Олга, за Сашка, за сестра и също в Канада. Помилвай ги, Господи, благослови ги, пази ги, моля те, ръководи ги, слава да бъде името ти. Благодариме ти, молиме ти, Господи, сега разпусти ни с Твоя мир, но преди това ние искаме да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Правени, ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веките веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан
и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух се сгада, Господа, живоверящия, който от Отца изхожда, и Комуто се покланяме, и му славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля ви те да вратим чуло тук, ако натиска някакъв натиск, идва от лукавия, ние те молим и да вратим чуло, каквото от Тимчо ти е съгрешил от малко момченце до този момент. Пораси го с Твоята кръв, Господи. Пораси го с Твоята кръв и прости му всеки грах, неправда и беззаконие. И изцели го съвършено. Съвършено го освободи от всеки грах, неправда и беззаконие. Унищожи всяка клетва, заклинание, магиотничество. Всяка атака на лукавия да бъде срината, унищожена и съсипана. Болестни душе, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядва. Вън от тялото на Димчо. Лед, напусти гърдите му. Освободи сърцето му. Освободи тялото. Освободи душата. Освободи духа му. Освободи дома му. Пълн от него нечестивите. В името ли това. Амин. Започна с молитвата за Лукавици, за вероучение. И понеже каза, че тук се е давало откровение, че никога няма да се вее вероучение. Аз такова нещо не си спомням. Нисто ти противоречи. Нито на мен се е дало такова нещо. Специално на мен ще кажа какво се е дало. Дало се така. Атеисти и антиатеисти не могат да въведат вероучение. Това ми се е дало. И след това ти, като задай това, почна да се можеш, Господи, подари ни вярващи управници, подари вярващи от тези, вярващи един си председател. И това е нещо, което да се гледаме. Чето такива хора вече, които са вярващи, те ще го бъдат. Ще ни подари ли вярващи и управници? Ама, изпълняме като колко. За това последвали на благодат ме, обаче не чувам нищо. И си мисля вече, с моя си вече дух мисля. Не това не го речи. И си мисля вече, аз не го чувам сега. Че ето тея хора ще ви веде учение, защото те вярват. А тия другите са слуги на дявола. Как слугата на дявола ще веде учение? Не ми е ясно как. Но всеки си има право на мнение. Божиите пътища не са разбираеми от хората. Да, но има го. Има ясно. Сигурно не са вярвали хората, че ще бъде забранено вероучението в България. На времето, нали, преди 9-ти, някой да ви кажат, вероучението в България ще бъде забранено. Нехте му откровение. Никой не е вярвал. Обаче вероучението беше забранено. Нали? Сега по същия начин Господ може да издигне и казва, ще има вероучение. Щом той каже, ще има. И сега нашите хора казват, нали, в съмнение на въведат ли вероучение в Москва, ще има и в София. Това е мнението на... По-московски. Ще има в София, ама по-московски. Ама подготовка, нали? По-московски. Не, по-московски. А, по-московски. Теген образец. Само не е никой друг, както и да е. Както и да е. И да е по-московски и по-берлински, няма значение. Важно е децата да учат вероучение, защото те виждат къде отива света. Къде отива младеща. Разбирай, колеже, няма исторически. Време е да ти говоря. Аз се очудвам, че моя баща, Бог го прости, има ли смело да кръсти мен и брат ми по това време, 48-52 години. И той не е знал, брат Петър, че е забърнал.
обичаме за време, защото като не иде един ден, ти нали и така съветваше към разбивали към барата, застанали така и така приготвили. Той ме вижда. Ей, ти знаеш ли Божествата? И почна ги цитира. Била ли послушен, като и аз повечето. И учител по вероучение му нагава 50 пъти да напише Божествата. И ги запомнил. Така, Владимир. Една царевица, брат Петре, вижда кочана така забела, да вижда, че е царевица. Стебло и на него една царевица забела, така да се вижда, че са вътре царевични зърна. Владимире, ти нещо четеш, нещо по-различно от Библията и се обличаш по него, защото и царевицата е храна, ама тя повече е за добитък. От тя прави качамах, нали, но тя е за добитък. Затова чети повече Новия Завет. Чети Библията. И стария, но и новия. Но тия книги, другите, и те са храна, но не са жито. Не са жито. Дали, може би четиш там по интернет разни работи, разни истории. И те са храна. Но трябва да ти кажа, че същото нещо аз имах сън за брат Павел Игнатов. Че той отглежда царовите, вместо жито, царовите. И баща му. А и баща му отглежда царовите. А царовица също е храна. Нали? Но не е жито. Житото е божество. Това е. На мен ми се дава за вероучението нещо. Да, кажи го. Значи... Обърни се така към Ланова. Господ не допуска да има вероучение в България, защото днешните деца са много арогантни, нямат страх от Бога и по време на часовете ще хулят Бога и ще натрупат много грехове върху себе си. Това ми се дава. Аз не е логика, не знам дали има просто. Обади се, после ти кажа вече. Те почват да се подиграват и ще излизат шамари. Но, зависи от родителите. Който е преподавал вероучение, знае. Защото той и сега не е забранено, има свободно избиране на възможност. Така че... Никак не е леко на тия учители. Не е леко. Аз съм бил малко учител и знам какво значи непослушни деца. Да, последно братец, което имам. Първо евангелица от църква. Виждам Шадраван, нек си го глеждам отдолу, във формата на камбана, така като лаве. И хоп, се появи една струйка, вода, чиста. И за момент тръгнах и други струйки и изправи деня. Еми не знам, може да тръгне, да е годно, водата, но после да спре. Да. Не, не спре водата, спре ми видението. А, не, това водата си. Водата си, като че ли се увеличи се водата. Е, от една струйка се нека повече. Ще има благодата. Дай Боже. Дай Боже. За тебе аз ти го казах, един войник в парадна униформа с бутуши до коленете. Лъснати, черни. Всичко блести и дрядно униформа. Защита да е, няма да е защита. Така, защита да, да носа бутуши. Не. За нея? И свети мина ти. Или за него? А, за мен. Подсети за свети мина. Ще изцерява. Така, за Владимир. Има един отряд за борба с тероризма. И те ползват едни високопроходими специални джипове. И такъв джип виждам за Владимир. Ще се пази Господ, прибойте. Така. За Доротея. Значи, виждам едно момиче, което е облечено в светли дрехи, с бяла кърпа на главата. Мислех да не би да е национална носия, но няма такива шевити. Просто са светли дрехите и момичето, като изгледа като християнка такава, с изцяло покрита глава и всичко дълга. Дрехите са прилични, като на християнка. За Йоанна виждам един тир, само че този тир е
с масивен прицеп. Просто войди съм бил приличен на хладилните камиони, обаче не е хладилен, просто е с твърди стени. Не. Не, то е... Не знам как прекарват, как прекарват билките, но това виждаме един тир. Така. За българите в чужбина, които ни слушат, виждаме една огромна нива, озряла, пожълтяла, озряла нива. Зърно, зърнена нива. Така. За Димчо. Дерзай и не се плаши. И освен това виждам, че галопира яхнал кон. Галопира, даже се е дигнал на крака. Толкова бързо галопира, че на крака се е дигнал. Малко като състезателите, ама не е състезател, а те нормално галопираш кон. Не знам дали знаете, но увеличиха извънредната ситуация до края на месеца. Да. Така че имайте предвид. Нека Бог да ви благослови. И сега, Божието Тайно нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите ни, Амин. С децата ви, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос в България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи, събота, Първа Евангелие.